И съм оригинал на Мирвани. Реки човека продължавам много специално за най-добрия диджей Иво в цяла България. За най-добрият ми приятел. Let's go. Ето идва Иво и с бебето и за дискотека започва купона. Дай, и дай, дай, и дай, и дай, и дай, дай, и дай. Номерено си Иво, ти си най-добрия от те. И съм Мирвани, много специално за най-добрия диджей Иво продължава Яша. Yeah. И завърти колана и Дойче Габана и Яша, и леле ги на баба, бате ги на баба пронесе, леле ги на баба, те, и Яша Иво, и Яша, и номерето си и брала шампионе. Ай, на много специално за диджей Иво Яша. За най-добрия диджей цяла България Яша. Ай, реха номер Яша. Запали колата и дай скоро стрета и замърти куни. Ти си най-добрия шампион си Яша. Ти си най-добрия Яша. Ей, бате ги на мама брале се. Бате ги на мама брале се. Айде ги на баба. Дай, и дай, дай, и дай, дай, и дай, дай, и дай. Ти си най-добрия. Опари на рина на ирина на ирина на опари на рина на ирина на рина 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 на ирина на рина на ирина рина рина на ирина на Aman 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 aman. Yaşa.